أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В тези последователи, които участваха в битката Бадър, в предишния проповед разказах за Хазрат Днес ще разказвам за него. Хазрат Абу Хурайра каза, че когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям се върна от битката Хайбър, то цял вечер пътуваха, когато той заспа и за малко заспане станаха и каза на Билал, тази нощ нашата молитва, че ти ще пази се за молитвата. След това за Билал, то означаваше, че да пазиш молитвата, времето, и в сутринна молитва да се събудиш на нас, когато той каза, колко беше за него, той се моли нефил молитва, и пророк саллаллаху алейхи ва саллям и неговите последователи заспаха. Когато дойде време за сутринна молитва, тогава за Билал, гледайки там, където излиза слънце, и седна до камилата, той беше с камилата си и той заспа. И нито Билал се събуди, и нито другите, докато слънцето изгрева, и пророк се събуди най-първо, и пророк се притеснява. Каза, о Билал. Билал каза, че о моя пророк, че да дадат живот моя баща и майка, и на моята душа спира на този, на който спира на вас. Аз заспах. Пророк също каза, че ние трябва да пътуваме тук. След това пророк също каза, се спирайте тук и прави воду, измие, и след това каза, че той каза камат зов за молитвата, и след това пророк също води молитвата. Когато пророк също се моли, пророк също каза, че някой ако ще забрави молитвата, когато той запомни молитвата, той трябва да спазва молитвата, защото Бог каза, че да запомнявайте на мен чрез молитвата. И в битката победата на Мека, когато пророк се влиза в Каба, с него беше с Билал. Хазрат Ибн Умар каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в денята на победата на Мека, в Мека дойде, и Усман разилата анху, и на бинтала на него вика, той отвори вратата, и пророк саллаллаху алейхи ва саллям и Билал и Усама бин Зайд и Усман бин Талха отидоха вътре, и след това затвориха врата, и пророк саллаллаху алейхи ва саллям стана там, и след това излиза навън. Ибн Умар каза, аз напреднах бързо,
И питах на Билал. Той каза, че вие се молихте в Каба молитвата, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в Каба се моли. Аз казах къде? Че между две тези и неща, че колко вие между тези колона, колко молитва си молихте. След това Билал разказа на хората, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в къде стоейки се моли молитвата. И Хазрат Ибн Аби Мулайка каза в победата на Мека, пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Билал каза да се зовиш азан на покрива на Каба. Тогава Билал се зови азан на покрива на Каба. Втория халиф за победата на Мека, разказвайки за Билал, каза, че Абас разияллаху анху, вземайки на Абу Суфиян, отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледа на Абу Суфиян и каза, че какво стана с теб? Ти нямаш доверие до сега, че Бог е един? Абу Суфиян каза, наистина сега имам доверие. Ако имаше някой друг Бог, тогава щеше да ни помогне. Пророк каза, да стане лошо с теб. Ти нямаш доверие, че Мухаммад е пророк на Бога? Той каза, че нямам доверие за това. Хазрат Абас каза на Абу Суфиян, че лошо да стане с теб, да правиш бед. Сега ти се пази себе си на своя народ. Той каза, добре, ще прави бед. Там той така прави бед, наказвайки на него, но след това той стана истински мусулманин. Той прави бед. Тогава Абас разияллаху анху каза, че сега търси за своя народ или това народ ще бъде унищожен. Мухаджирин се струваха, те бяха от Мека, те знаеха, че ако един път ще свърши военето на Мека, тогава нямаше да има никога, няма да има воени за Мека. Въпреки, че те хората бяха жестоки с тях, но пак те се молиха да има решение. Но ансарите имаха много сила. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че търсете. Той каза, че пророка на Бога, дали вие няма да бъдете милосърден за своя народ? Вие сте много милостив и милосърден. И аз съм вашата роднина и съм вашия брат. Да има воени за мен, аз станах мусулманин. Пророк каза, отивай и да зовиш в Мека, че онзи, който ще влиза в къщата на Абу Суфиян, той ще бъде защитен. Той каза, че пророка, моя къща е малък и колко хора ще влизат там. Толкова е голям град. И толкова хора как ще влизат в моята къща. Пророк също каза, че онзи човек, който ще иде в Хана Каба, той ще бъде спасен. Абу Суфиян каза, че пророка на Бога, че ще има много хора. Пророк каза, добре, който ще хвърли сабията си, оръжието си, той ще бъде спасен. Той каза, пак ще има хора. Пророк каза, който ще затвори вратата на къщата си, той ще бъде спасен. Той каза, че има пророк, че хората, които има в улиците, те ще бъдат убити. Той каза, че докарате едно знаме. Аби Рухайха беше един последовател. Той, когато се прави събратия на Аби Рухайха, се беше брат на Билал. Може би Билал не беше там. Пророк сам прави едно знаме за Билал и дал на Аби Рухайха, че това е знамето на Билал. Той ще стане в листата, че онзи човек, който ще стане под знамето на Билал, той ще бъде спасен. Абу Суфиян каза, сега е много.
сега Макка ще бъде спасен. Той каза, те позволете на мен, аз да се върна. Пророк съм отивай. Той хвърли оръжието си. Той влиза в Мека. Абу Суфиян, се страхувайки, казваше: хора, затваряте вратите на своите къщи, хвърляте оръжията си. Хората отиват в хан Каба. Сега е знамето на Билал, станете под това знаме. Хората затвориха вратата. Някой влязоха в хан Каба. Хората хвърлиха оръжията си извън къщите си. Така влиза войската на исляма и хората събираха по знамето на Билал. Най-великото нещо в тази случка е, че това е знамето на Билал. Пророк саллалаху алейхи ва саллям прави знамето на Билал, че онзи човек, който стане под знамето на Билал, той ще бъде спасен. И глава беше пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям. Но нямаше никакво знаме за по неговото име. След него беше Абу Бакър, но той нямаше знаме за Абу Бакър. И след това беше глава Умар, стана мусулманин, но Умар нямаше знаме. И след това беше известен Усман. И той беше зет на пророка, но нямаше знаме за него. И след това беше Али, който беше вашия брат и беше вашия зет. Но Али нямаше знаме. И Абдурахман бин Ауф беше онзи човек, за когото пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че той е онзи човек, докато той е жив, и мусулманите ще бъдат единни. Но нямаше знаме за Абдурахман. След това Абас разилата рано беше вашия чичо, и той беше някога пред пророка говореше, но пророк съвсем се ядосваше. Но пророк саллалаху алейхи ва саллям не прави знаме за него. И всичките глави и великите последователи бяха там. Халид бин Валид, който беше синът на една глава, той беше много известен там беше. Амар бин Ас беше синът на една глава. И така и много големи глави из техните синове бяха там. Но нямаше знаме по техните имена. Ако беше знаме за някой, той беше по името на Билал. Защо? Защо беше това? Защото когато нападаха на хан Каба, тогава Абу Бакър гледаше, че онези хора, които ще бъдат убити, те са техните братия. Той каза, че нашия пророк, вие ще убиете на своите братия. Той забрави жестоките неща. Той знаеше, те са моите братия. Умар също каза, че нашия пророк да убивате на тези неверси. Но когато пророк съвсем прощава на тях, той в сърцето казваше, добре стана, че нашите братия бяха просто, че Усман също каза, че нашите братия са спасени. Самия пророк съвсем ги прощавайки мислеше, че моите чичо е в тях, братия ме зет и другите роднини има при тях. Ако ще ги прощавам, то добре ще стане. Моите роднини бяха спасени. Само един човек беше, който нямаше роднина в Мека, който нямаше сила в Мека, който нямаше приятел в Мека. И когато той беше слаб и хората бяха жестоки с него, така не бяха с Абу Бакър, нито Али, нито Умар и нито с пророка саллалаху алейхи ва саллям. Хората бяха жестоки така. В минали проповед аз разказах една традиция, там се разказах, че с Абу Бакър заради роднина беше спасен, но аз обясних, че с Билал и хората бяха жестоки с пророка саллалаху алейхи ва саллям. Тока с Муслим Ауд не отказва, че не бяха хора жестоки с тях.
Но тези ястоки, както правиха с Билал, с другите нямаха такива. Той разказа тези неща. Това ястокост беше, че в топлина на Билал лежиха на топъл пясък. И належиха на него на топлина топъл пясък. И хората скочиха на него така и казваха, че има други богове, освен Бог, Аллах. Кажи, че Мухаммад Расулуллах е лъжлив човек. И Билал, когато те бяха истоки за него, то каза си, Асаду Аллах иля илlallah, Асаду Аллах иля илlallah. Той отговаряше само това, че както вие бяхте истоки с мен, когато аз гледах, че Бог е един. Как да казвам, че той е деве, когато знам, че Мухаммад Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям е истинският пророк на Бога. Как да отказвам от него? Тогава те повече бяха истоки с него. В топло време, в тези месец, когато има топлина, и така бяха с него, както бяха, че взеха на него в полиците на Мека. Казваха на него в зимата, че отказвай, че пророк съвсем не е истинския пророк, че има други богове освен Аллах. Той казва Асаду Аллах иля илlallah, Асаду Аллах иля илlallah. Когато 10,000 войска влиза в Мека, Билал мислеше, че днес ще вземат отмъщение от тези хора, които скочиха на моите гърди. И ще вземам отмъщение за тези убиване на мен, които бъдейки ясток с мен, те биеха на мен. Но когато пророк саллаллаху каза, че който ще влиза в къщата на Абу Суфиян, той бъде спасен. Който влиза в Хана Каба, той ще бъде спасен. Който ще хвърли оръжията си, той бъде спасен. Който затвори вратата на къщата си, той бъде спасен. Той към Билал щеше да мисли, че той прощава на всички своите братия. Но моето отмъщение остана. Пророк съвсем гледа, че днес само един човек има, който ще има болка на моето прощаване. Той е Билал, на който аз прощавам. Те не са неговите събратия. Ясток и болка, който той има, няма друг човек. Пророк съвсем каза, аз ще вземам отмъщението. И така ще вземам отмъщението. Те ще има уважение за моето пророчество. И сърцето Билал ще се радва. Пророк съвсем каза, че правите знамена Билал. Тези главите на Мека, които скочиха неговите гърди, които сложиха въже на краката му и хвърлиха на него на топъл пясък, че ако искате да бъдете спасен и вашето семейство, тогава отивайте зад знамето на Билал. Аз мисля, от когото света е създаден, от когато човек има сила, от когато един човек взема отмъщение от другия човек и той има сила. Такава отмъщение няма никой човек не е взел. Когато сложиха знамето на Билал в полето на Мека и тези глави, които бяха ястоки с него, и казваше, че казва, че пророк съвсем е лъжлив човек. Когато те вземайки своите семейства, вземайки на тях под знамето на Билал, докарваха, че ние да бъдем спасени. Тогава сърцето на Билал и неговата душа, как той даваше своя живот на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той казваше, аз не знам, стях да вземам отмъщение от неверниците, но сега е взет това отмъщение. Всеки човек, който се кочеше на моите гърди,
неговите бувки бяха на моите гърди. Неговата глава е наведен на краката ми. Тези глави, които скочиха на моите гърди, сега тези глави, които носят тези бувки, те се наведат по краката на Билал. Това е отмъщение, което е по-добър отмъщението на Юсуф. Юсуф, заради баща си, той прощава на своите братия, заради който той беше неговия брат. И на когото той прощава, това бяха неговите братия. Но пророк са на своите чичовци и братия. Заради обувките на един роб прощава. И отмъщението на Юсуф е нищожен пред това отмъщение. Разказвайки тази случка в дебача Тафсир Коран, това беше от Сери Рухани, книгата. В книгата дебача Тафсир Коран също за това казвам, че някои хора пишат там, тук пише в двете неща и накратко няма разлика. Някои хора изкарват точките, нито случката и нито резултат е различен. Тук там така пише, че Абу Суфиян каза, че о пророк, ако хората на Мека да не вземат оръжие, дали те ще бъдат спасени? Пророк съвсем каза да. Всеки човек, който ще затвори врата на своята къща, той ще бъде спасен. Сабас каза, Абу е горделив, че аз да имам уважение. Това заради Абас каза пророк да. Онзи човек, който влиза в къщата на Абу Суфиян, той ще бъде спасен. Който ще бъде в Каба, той ще бъде спасен. Който ще вхвърли оръжията си, той ще има мир. Който ще затвори вратата си, той ще има мир. Който ще влиза в къщата на Ким бин Хазам, той ще има мир. И след това Аби Рухая, който беше правен брат на Хазрат Билал, за него каза, сега на Аби Рухая даваме нашето знаме, който ще дойде под знамето на Аби Рухая, той ще има мир. И каза на Билал, че ти да зовеш онзи човек, който ще дойде под знамето на Аби Рухая, той ще има мир. Той повече има тук и Билал да зови тук. И колко е хубав този заповед хората на Мека. Те въже, сложики въже в краката на Билал. Взеха в люците на Мека. Мястото на Мека не беше за него за мир. То беше място за него, където имаше болка за него. Пророк съвсем мисли, че сърцето на Билал ще търси отмъщението. И за това да вземем отмъщение заради него. Но нашето отмъщение да стане както Ислям иска от нас. За това Билал, за отмъщение Билал не взе с сабията, но дал знамено в неговата брат и на Билал каза, че той да зови, че който ще дойде под знамето на моя брат, той ще има мир. Колко е хубавото отмъщение, колко е красивото отмъщение. Когато Билал с висок глас казваше, о хората на Мека, идвате, под знамето на моя брат да станете, вие ще имате мир. Неговото сърце излизаше отмъщението на неговото сърце. Той се чувстваше, че това отмъщение, което пророк саллаллаху алейхи ва саллям избрал за мен. Няма друго по-хубаво отмъщение от това. След това втория халиф, разилата лано, за търпение на Билал по времето на победата на Мека, разказвайки неговото положение, каза, че те бяха проблеми, които Билал разилата лано имаше в Мека, които той имаше. Преди разказах тези неща, дали знаете,
че когато Мека беше победен, Билал Хабши, роб, на неговите гърди, които танцуваха главите на Мека, на него пророк Сусалам как дал ожени него, как взе отмъщението от неверниците, когато Мека беше победен. Пророк Сусалам дал едно знаме в ръцете на Билал и зови: о главите на Мека, ако сега искате спасение за своите души, тогава елате под знамето на Билал. Този Билал, на неговите гърди главите на Мека танцуваха. За него пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на хората на Мека: вашите гърди и вашите души, ако ще бъдат спасени днес, тогава да станете роб на Билал. Иначе Билал беше роб и те бяха глави. И на всяко място знамето беше в ръцете на Билал. Билал беше там. Или по името на Билал беше знаме. И в неговото ръце има знаме. Има малко разлика, като случката разказва едно нещо. И резултат е един. Аз Абдулла бин Умар каза, че в деня на Байрам пред пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че хората взеха копия, един човек вървеше, който имаше копия в своите ръце в Байрам. И на когото Билал вземеше в своите ръце обикновено. Мухаммад бин Умар каза, че Билал пред пророка саллаллаху алейхи ва саллям оставаше и там беше едно поле, там беше се молиха за Байрам, Наджаши Абша. Той изпрати 3 копии на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, един пророк саллаллаху алейхи ва саллям и един на дал на Али бин Аби Талиб и един на Умар бин Хаттаб разияллаху анху. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям даде. А Билал вземе като копие, което пророк взе за себе си. В Байрам вземеше пред него, докато той ставаше пред него и пророк се молеше към това. И след смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, Билал пред Хазрат Абу Бакр вземеше това копие и излизаше. След смъртта на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, в тези традиции беше, че Билал отиде за джихад към Сирия. След смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям разказваха така, че Билал отиде при Абу Бакр и каза, че о халифат на пророка, аз слушах на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че най-хубава работа на един вярващ е да прави джихад по пътя на Бога. Абу Бакр каза, че Билал, какво искаш? А Билал отговори, аз искам, че по пътя на Бога да изпратите на мен за джихад, докато аз да стана мъченик. Абу Бакр каза, че Билал, аз ти да казвам по името на Бога и да казвам, че аз съм стар и приближава времето на смъртта ми, остани при мен. Тогава Билал при Абу Бакр до смъртта на Абу Бакр остана при него. След смъртта на Абу Бакр, Билал отиде при Умар и каза на него същите думи, които той каза на Абу Бакр. Умар дал същия отговор, който Абу Бакр дал, но Билал не беше съгласен. И той казваше, аз искам да отивам на джихад пред Умар. Той каза отново, Умар каза на него, че след него, кой ще зови азан след теб? Билал каза, че е за Саад. Защото той по времето на пророк саллаллаху алейхи ва саллям той зови азан. Тогава Умар на Саад и следва неговия семейство, децата каза, че те ще зоват азан. И така той изпрати на Билал на джихад. Това е една традиция. И в друга традиция с Билал, когато той говори с Абу Бакр,
че Муса бин Мухаммад от баща си каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям почина и аз Билал в този ден зови, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям не беше погребен. Когато каза думите ашхаду анна Мухаммад Расулуллах, той Асадо казваше, че хората плачиха в джамията. Когато погребиха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, тогава Абу Бакър каза, че Абу Бакър зови азан. Билал отговори, че ако вие за това освободихте, че аз да беше аз съм с вас, но ако заради Бога освободихте на мен, това оставете на мен, за който вие освободихте на мен. Абу Бакър каза, че аз освободих на теб заради Бога. Аз Билал каза, че след смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям аз няма да зовя азан. Абу Бакър каза, че то е вашето решение. След това Билал в Медина живеше, докато в времето на Умар към Сирия отидоха войската. Билал отиде с тези войски към Сирия. Асадул Габа там пише, че Билал каза на Абу Бакър, че ако ви освободих за мен, то оставете на мен при вас. Но ако освободихте заради Бога, това заради Бога изпратете на мен заради джихад. Това Билал каза, че отивай. Това Билал отива в Сирия и до смъртта си остана там. Тези традиции повече са. Той не отиде по времето на Абу Бакър, в времето на Умар той пътува. Един човек каза Билал, след смъртта на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, в халифа на Абу Бакър той зовеше азан. Той има една традиция. Една традиция има, че един път Билал на пророк саллаллаху алейхи ва саллям той гледа в съня, че той каза на Билал, че колко строго с име не дойде това време, че ви ти да гледаш на мен. Билал с болка се събуди. Той беше в Сирия. Яздайки към Медина той отиде. И той отивайки на гроба на пророка много се заплака. И така и Хасан и Хусейн дойдоха, а за Билал целува на тях и тогава Хасан и Хусейн каза на Билал, каза, че сутрин вие да се зовете. Той се качи на покрива на джамията, когато Билал каза Аллаху акбар, Аллаху акбар. И че в Медината хората плачиха. Когато каза Асаду ла иляха илlallah, хората заплакаха. Хората се събудиха. Когато каза Асаду анна Мухаммад Расулуллах, и жените излязоха от стаите си извън. Този ден не гледаха хората, които плачиха мъже и жените. И хората имаха неспокойствие. По времето на Умар, когато Билал взе решение да отиде за джихад, Умар каза, че защо вие не зовете азан? Тогава Билал отговори, че аз със заповеда на пророка съм зових, докато той почина. И след това по заповеда на Абу Бакър зових, защото той беше глава на мен, докато той почина. Аз слушах на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, о Билал, молитвата е по-хубава от джихад. Най-хубава добрина е да прави джихад. Така аз Билал отиде в Сирия. Когато Умар отиде в Сирия, тогава аз Билал зови азан там. Преди човек каза, че не гледах на Умар толкова, когато той плачеше. Аз Билал, втория халиф, разияллаху анху, за последното време на Билал разказа и каза, че в крайно време той отиде в Сирия. Тук също разказва, че хората не дадоха
на дадоха жени на него, но той имаше сватби. Може би той нямаше сватба в Сирия. По времето на пророка Сърсърм има традиция, вие имахте сватби. А муслима отказа. В Сирия той помоли да има сватба в едно смисъл. Каза, че аз съм от Африка. Ако може да не дадете да правите сватба, но ако гледате, че съм последовател на пророка Сърсърм, те дадоха, правиха сватба и той остана в Сирия. Преди той имаше сватби. Може би предишните жени, че те бяха починаха или те не пътуваха с него към Сирия. Но тук той имаше сватби преди. Муслима отпише, в други традиции разказват, че хората не дадоха защо те пишат така, сватба не правиха него. Там той така той има връзка там в Сирия и там за сватбата беше едно кратко разказване. Един път пророк саллаллаху муслимът каза, един път пророк саллаллаху дойде при него и каза, че Билал, ти забрави на нас, че ти не дойде да гледаш на нашия гроб. Той стана и той взе нещата за пътуване и отиде в Медина. И на гроба на пророк саллаллаху се плаче и се моли. Толкова той плачеше, че известно стана при хората, че Билал дойде. И Хасан и Хусейн, които станаха големи, те отидоха там, казаха, че вие зовехте по времето на пророка саллаллаху. Той каза, да, зовете в нашето време. Той зови и хората слушаха. Аз Умар, когато в своя времето на хилафът в Сирия, прави там офиси за нещата. Там тук беше, Билал беше там за стипендия за него, за мурпит. Това е офис за стипендия. Кой ще прави за тебе? Кой ще гледа? Кой човек гледа? Той каза, че Буруеха. Аз няма да го оставя, че той е моя брат, когато пророк саллаллаху между мен и между него прави, на нас прави събратия. За истината на Билал в една традиция така пише. Амар бин Маймун от баща си каза, че Билал неговия брат. Той каза, че аз съм от Арабия. Той мислеше, че той от тях. Той изпрати за връзка за сватба на една жена. Той каза, Билал, ние ще правим сватба. Билал дойде и говори за Ташауд. Аз съм Билал бин Раба. Той е мой брат за морал и той като религия не е добър човек. Ако ви искате да правите сватба с него, да правите. Ако да изоставите, тогава да изоставите, казаха. На който вие си е брат, на него ние ще правим сватба. Така те правиха сватба с него. Зайд бин Аслам каза, че Бану Абу Бакр пари пророка саллаллаху дойдоха, че ние правят сватба на нашата сестра. Пророк саллаллаху за Билал какво мислите? Тези хора втория път дойдоха. Те с този човек правят сватба на нашата сестра. Пророк саллаллаху каза, че за Билал вие какво мислите? Те три път те отказвайки отидоха. Третия път те дойдоха. Правят сватба на нашата сестра с онзи човек. Пророк саллаллаху за Билал какво вие мислите? За такъв човек какво мислите? Който от хората на рая. Това тези хора с Билал правиха сватба на своята сестра. Преди който разказах, че сватби
Муслим каза, че нямаха сватби. Бяха в другите неща разказване. Тук също има едно нещо. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб пише един път по времето на Умар. И за Абу Суфиян и за другите глави. Които станаха мусулмани по времето на победата на Мека. Те дойдоха да среща с Умар. По времето на Умар и Абу Суфиян, другите главите Мека, които станаха мусулмани по победата на Мека, те дойдоха да се срещат с Умар. Билал, Аммар и Сухейб, те дойдоха да се срещат с Умар. Те бяха тези хора, които бяха роби и бяха много бедни, но бяха от тези хора, които в началото приеха исляма. Казваха на Умар, той каза, че Билал да идва първо. Абу Суфиян, той имаше нещата от неверие, времето неверие. Той каза, че ние гледаме това унижение, че ние да чакаме и тези роби да отиват първо да среща. Сухейб отговори, че това е вашия избор. Пророк Сасалим вика на нас и той вярваха набързо и ние отказахме. Муслим Ауд разияллаху таала анху, разказвайки тази случка, каза, за воение за Билал, разказвайки, че Умар по времето на своя хилафът беше в Мека. Тези роби, на които хората взеха в лиците на Мека, те един по един дойдоха да среща. Това беше деня на Байрам. И преди това синове на главите дойдоха при него, при Умар. Те седнаха, че Билал дойде. Този Билал, който беше роб, на който хората биха, на който по взеха на него в улиците на Мека и скочиха на неговите гърди и казва и че ти ще се молиш на Лат Узар, но той казваше Асаду Алла иляха илlallah. Умар, когато гледа на Билал, той каза на тези глави да останете назад, дайте място на Билал. Той седна и другия роб последовател дойде. Умар каза на тези главите, че останете назад, дайте място на него. След малко един друг роб последовател дойде и така Умар каза на тези глави, те останете назад, дайте място на него, той да седне. Че така стана, че Бог даваше това унижение, че 80 роби дойдоха и всеки път той каза на тези глави, те останете назад, дайте място на тях. И там нямаха големите холиви, малки стаи имаха, там не можаха да сядат много хора. Когато робите последвате, станаха тези главите седнаха на обувките. Това беше унижение, те станаха и излязаха навън казаха, че гледайки, че колко унижение имахме днес. Тези роби, които служиха на нас, те имат уважение и ние станахме назад. Докато пристигнахме до мястото на обувките и всичките, ние в очите на хората ни станахме унижени. Един човек, който беше разумен, когато той слуша, каза, това е наистина, че ние имаме унижение, но въпросът е това, че как, защо това стана? Нашите бащи, братия, когато на пророк саллаллаху биха на пророка и на неговите последователи, тогава тези роби дадоха свой живот на него. Днес сега е властта по ръцете на пророка саллаллаху, сега вие държавите, техните първите вярващи. На кого ще дадат върнение? Вие,
които биехте на тези роби или на тези роби, които дадоха своя живот на ислама. Ако днес ще има тези хора да имат уважение, тогава вие оплаквате. Това е заради вашите дядовци, че вие нямате това уважение, което тези роби имат. Когато този човек говори така, че ние истина разбрахме, но въпросът е това, че има лек за това унижение или не. Наистина нашите дядовци вършиха грешка, но трябва им да има решение, че ние да премахаме това унижение. Това всичките решиха, че ние не мислиме да отиваме пас Умар, че как да имаме решение за това. Когато те пак отидоха при Умар, до тогава свърши събраните, последователите отидоха там. Те казаха, че в този събор ние имаме болка. Ние искаме решение от вас. Умар каза, че да не се ядосвате. Тези хора бяха последователи на пророка саллаллаху и в събора на пророка седнаха винаги до него. Затова аз дадох място на него, че въпреки че вие имате болка за това, но той каза, че ние разбираме това, но искаме да знаем дали има лек за това унижение, дали има вода, за който да измияме тази мръсотия. Умар, който Умар гледаше как техни прадядовци бяха, когато слуша думите на тези, тогава дойдоха сълзи в очите на, че тези хора докъде пристигнаха, толкова той плаче. Той не дал отговор на тях, само вземайки ръце към Сирията, където с кесар имашка, той зови към тях, към Сирия, че само ще измиете това унижение, че отивайки във войска дайте своя живот. Те излязоха оттам, се качиха на камилите си и отидоха към Сирия. Историята казва, че всички станаха мъченици там. И така със своя кръв те пречистиха това унижение, заради това унижение, което имаше заради техните прадедовци. Те жертви трябва да имат, тогава ще има. Това е красиво учение. Онези, които ятват, в началото те са свързани. Тяхното място е велико. Дали те са роби или от Африка или другите места. Това е мястото, което исляма дава с истината, който е с мерит. И всеки ще има, а не че кой е богат или кой е беден, който дават живота си и ятват с всичките неща, те ще имат уважение. Иншалlah, за Билал ще продължи. Следващия път ще разказвам. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.